Вакуум тумблер Heineken, производител Германия. Машината е последния модел с тъчскрин панел Siemens. В момента машината работи толкова тихичко, че изобщо не се чува. Реално е тествана машината, но не е работила. Цената на това изделие е 15 500 евро, плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение. Казахме обем на приемния бункер 1200 литра или около 600 кг материал за тумблиране и окрехкотяване. Разбира се, в цената на машината имаме доставка, монтаж, проби, обучение и 1 година пълна гаранция. Иначе цената на новата машина е над 60 000 евро. Да, тази също е нова, тествана е. Цеха се е опитал да работи, така и не е можал да започне работа. И съответно изкупуваме машината и се предлага проверена, вакуум помпи, тъчскрин панели, всичко е отварено, проверявано, редуктори, масла на редуктори и съответно има гаранциите към нея. Машината е готова за въвеждане в експлоатация.